Ай, дигни предница, дай газ. Насам, не, давай насам тук. Какво? Аз правя клипче, давай. Насам. Не към тях. Така. Дай газ. Аз като веднага дадох газ и го пуснах веднага. Не дай да го пускаш, като се изправи. Задръж така гъста, без да даваш повече, да си прав. Дай се. Така ли? Както аз го карах, да се задържи малко прав. Не го слушай, Давай, дигни го се. Хайде. Дигни го, давай. Дай пак. Давай на обрат. Без листа храпни. Да.